Здравейте, приятели! В днешното видео искам да ви покажа начина или методиката как трябва да зареждате литий железни акумулатори. Ето ги, литий железен акумулатор 6,4 В, 67,2 Вт-часа, 10,5 ампера на фирмата Carp Magnes. Лифе, по това може да го различите, с зарядно устройство IMAX B6. Няма значение дали то е стара, нова модификация, мини или не. Значи аз съм захранил зарядното устройство с 12 В. От бутончето Stop, натискайки, променяме програмата Program Select. Ако натисна Enter, виждаме, че излиза Leafe Church. Така. Трябва да ни излиза Leafe. Ако тук ни излиза Lithium, се прави следното нещо. Сега ще ви покажа къде. Не е тук. Натискаме тук. Save Data, Load Data. Програм. Отиваме на User Set, Програм. Натискаме тук. Enter. Още веднъж натискаме Enter и започва да мига волтажа. Ако дигнем волтажа на 3,6 В или на 3,7 В, автоматично ви се появява лити полимерен. Но ако го свалим на 3,3 В, е литий феро, което е нашия акумулатор. Натискаме Enter, за да потвърдим и излизаме с бутона Stop. След като стигнем до Program Select, литий феро, BAT, натискаме Enter. В нашия случай акумулатора в момента е указано да се зарежда с 1 ампер и е една клетка, но нашите акумулатори, на тях пише 6,4 В, значи това са двуклетъчни акумулатори. Затова натискайки бутона Enter, променяме тока първо, с който да ги зареждаме. Този ток вие избирате колко ампера да бъде. Желателно една десета от тока на самите акумулатори. В нашия случай 1,5 ампера, даже 1 ампер. 1 ампер. Затова ще го намаля тока на 1 ампер. Натискаме Enter. Отиваме на 3,3. Променяме да е двуклетъчно 6,6 В. Не знам защо тук е написано 6,4, но правилното е 6,6 В. И отново натискаме Enter. В следващия момент включвате зарядното устройство с помощта на преходници. Ето, аз съм направил преход на букса директно към тези акумулатори. Един от тия двата акумулатора е напълно зареден, другия не е напълно зареден. Натискаме бутона Enter и задържаме. Проверява се акумулатора, иска отново да натиснем бутона Enter, за да тръгне заряда. Ето какво виждате на дисплея. Литий, двуклетъчен акумулатор, 1 ампер ток на заряд, 6,79 В вече. Имайте предвид, че на 7,2 В ще изключи. Изключването става автоматично. CHG означава charge заряд. Тук е времето, през което се зарежда акумулатора. В секунди се брои, след това тук се отразяват минути, а това е отдадения от зарядното ток в акумулатора. Оставяме го така и чакаме да стигне стойността 7,2 В, когато автоматично зарядното ще изключи, което означава, че нашия акумулатор е напълно зареден. Оставям го без да го пипам. За тази лодка, която правих аз, Carp Magnes,
Основните акумулатори са литий феро. Бекъп акумулаторите са два акумулатора, литий ионни, които са с общ капацитет 5,2 ампера. Разбира се, те ще се комутират автоматично през бекъп модул, който Боно ще ги превключи от литий феро, когато се изтощат и паднат на 6,2 В, ще превключи на литий ионните акумулатори и лодката ще продължи да се движи. Даже тя ще се движи по-бързо, отколкото с литий феро, тъй като литий феро поддържат напрежение около 6,2 В, а тези ще започнат с напрежение 8,4 В. При по-високо напрежение скоростта на лодката ще е по-голяма и ще се движи по-бързо. Вече тук нашият волтметър, вградения волтметър, достигна 7,03 В. Накрая обикновено литий железните акумулатори много бързо се зареждат. Ето, 7,2 В, нашия акумулатор е зареден. Със същото зарядно зареждаме и тези акумулатори, само че се връщаме отново в менюто, където трябва да променим типа на акумулатор, програм, натискаме Enter, казахме тук още веднъж Enter и го слагаме на 3,7 В. Натискаме Enter и излизаме със стоп. Вече ни пише литий полимерен акумулатор, натискаме Enter. 1 ампер 7,4 В, точно това ни трябва. Включваме буксата тук, натискаме и задържаме бутона старт. Акумулатора се проверява и повторно късо натискане задейства заряда. Изписвани 8,4 В, което означава напълно зареден акумулатор. Ето тук пише Full, което е превод на български зареден. Двуклетъчен акумулатор. Наистина, тези два акумулатора, бекъп акумулаторите, са ми напълно заредени и затова зарядното няма да зарежда. Но това е принципа, дано съм ви помогнал. Ако това видео ви е харесало, споделете го с приятели, записвайте се за моя канал и до нови срещи, приятели. Късмет, здраве и дълъг живот ви желая. Успех!